Така, представяйте си как хората са се състезавали и хапвали. Я по същия начин ще хапна нещо. И ще се наслаждавам на Олимпийските игри. Бас си стръмните стълби. Мамо! Тук слънцето малко срещу камерата и няма да се получи хубаво видео. И Акрополиса се вижда тук. Стига, бе. Виж само за каква гледка става въпрос. Вау! Красота! Изумително е това. Potem ten plac, którego zawsze tego i Helios, znaczy tak, Zeusa. Определено се заслужава това място да се посещава. Вижте само детайлите, как са на супер права линия всички пейки. Идеално прави. Браво! Там горе това високото място ми привлече вниманието. Ще се опитам да намеря информация как да се кача там. Ще бъде много яко, ако успея. Айде. Стигаме до тук, в стадиона. Нямам думи. Мисля, че мълчанието ми говори доста. Впечатлен съм силно от това място. В мен се надига адреналин и ми се иска да спортувам. Така да се съблека тук по тениска с хубави маратонки и да направя една хубава обиколка така на тая писта. Не една, ми няколко обиколки. Но, живот и здраве, друг път това ще го направя. Но не знам, още съм тук няколко година, така че ако изведнъж ми хрумне някаква лудост, мога да дойда тук сутрин рано. Но то е скъпо, бе, мало, 12 евро е билета за влизане тук. Но тук що видях хора, които скочиха от тая ограда и влязоха в стадиона. Бяха момче и момиче. И определено се спестиха 24 евро. А доколко е морално сега, там няма да влизам в детайли, това не е моя работа. Ги наредили само, че е перфектно. Ама е тук, брат. Виж, погледнато така. Идеално права стена. Идеален тунел. И да видя къде ще ме изведе този тунел.
Потичам малко в този стадион, преди да изляза. Вече има доста неща закачени в мен, виж какво става. Фотоапарат, тук чанта, раница, но нищо. Тук за 20-30 метра нищо няма да ме стане. Айде, стига толкова разходка в този стадион за днеска. Излизам. Часът става 4. Лека по лека да тръгвам към хотела. Преди малко в едно видео ви показах едно тепе, което беше доста високо. Сега се запътих натам. Според GPS-а ще ме отнеме 40 минути пеша. Така че в момента е 4 часа. Имам още енергия. И това място ще ми даде доста добра перспектива към стадиона, както и към Акропола. Чак там долу бях. Съм вече на половината път. Имам още много изкачване. Къде виждам хората на високото. Имам още доста изкачване. Ето, започват да се откриват гледките към града. Но да, както казах, имам още 15 на минути. Планината изглежда много голяма. Ето, такива гледки започват да се откриват, обаче трябва да изчакам да залезе слънцето. Няма да се получат нещата. Къде? Там горе се скача. Много кактуси има тук. Какво става нагоре? Пълно с кактуси. Има и кактус фикен. Или, как се казва? Кактус фикус ли не знам. Но започва да ми се вие свят. Започва да ми се вие свят много високо. Много хора, много нещо. Какво става? Всички са събрали тук и чакат залеза на слънцето. Предполагам, че от тук залеза ще изглежда много красиво. Какво става? Много хора, много нещо, много високо, много голяма красота. Много хора, много нещо, стотици хора, да знаеш. Всички са дошли тук да наблюдават залеза и да наблюдават такива хубави гледки в тази височина. Буквално цяла Атина се вижда тук. Тук от това тепе буквално цяла Гърция, цяла Атина може да се види на 360 градуса. И къде слънцето след малко се лязва. Виж каква красота има само. След няколко минути слънцето изчезва зад планините. Много хора има тук, много голяма красота. Там има бар. Хората се хапват, пиват. Страдат. Всички тези хора тук, те са именно да наблюдават залеза на слънцето. Разбил се в скалу в Афина,
Вау, това беше уникално. Правя едно последно видео. Ще се прибирам вече вкъщи. Добро утро, започнах си новия ден с хубаво кафе, двойно еспресо. Днеска е големият ден, ще видя Акрополот по-близо. Айде, най-накрая влязох, за да видя Акропола и лека по лека се изкачвам. Ой, там ще съм след малко. Висока стена. Ох, котио! Ти знаеш къде да застанеш. Наслаждаваш се на слънцето. Браво! Тук някакъв колезиум ли е бил? Дионисов театър. Ето, че и пристигнах на върха вече на самия Акропол. Къде? Вчера сутринта бях там. Къде е храма на Зевс? Къде е Олимпийския стадион? Къде е Патепе, където бях вчера? Проверя сега правотата на колоните. Стига! Направо идеално право, виж, линията само. Перфекционизъм. Caminhar, me visa, caminhar, se aniscutica.
човек е голям майстор. Часът е още 11:30, той ще ме накара да седна да се напия. Браво! Направо от сърце го пее човек. Ела, брат. Добър си. Много интересно. Виж сега, какво ще ви покажа тук. Вау! Съкровищата са направо изумителни. Това съкровище се датира от 16 век преди Христа. Това тук също 16 век преди Христа. Те се съдва тук. Тая е глава на тигър. Много съкровище, много злато, много нещо. Какво става тук? Това са ските находки. Съдове, чаши. Виждате ли детайлите само? Войни, които нападат лъв с копия и щитове. Датира се 16 век. Бифор Кристос. Главите на тия фигури са като извънземни. Айде той виж. Дали хората преди са имали контакт с извънземните? Интересна фигура. Тези тук ни изглеждат като обсидиан. 27. Да, обсидиан. Какви игли са имали хората от преди 12 000 години? Виж само детайлите. Забелязвам само детайлите вътре.
Даже и вената на коня. Мускулите. Краката. Даже и ребрата му се виждат. Вау! Браво! Това е интересно. Жена е изобразена като ангел, но краката и са като... Я знам. Орел. По същия начин. Жена ангел, изобразена като птица. Шумпачка. Краката й са с ципи между пръстите. Сега, това кой го измислил? В 350 година преди Христа. Глава на дракон. Стига. Бронзова статуя на мъж, датирана е от преди Христа, 340 година. Виж само детайлите. Краката, пръстите, ногтите, мускулите на краката, очите, гърдите, вените. Даже са и го изобразили вени, виж. Не знам дали се виждат крушката. Но очевидно този човек е бил доста як. Мощен пич. Мускулатурата, деталите, вените. Това е статуята на Зевс. Бронзова статуя. Thank you. Защо трябва да посещаваме музея в Атина? Именно археологическия музей. Тук определено има какво да се вижда. И това може да ни даде интересна гледна точка за това как е тръгнала човешката цивилизация, какви умения и способности са имали предците ни. И това, което разбрах е, че нищо не ни е дошло е така като дар или подарък. Нищо не е даденост.
Имало е хора преди нас, които са се борили, за да оцеляват. И благодарение на тях днес човешката цивилизация е стигнала на това дередже. Така че елате, вижте какви творци са били хората преди хиляди години и какви следи са оставили. Определено са оставили впечатляващи следи, доста детайли, от които можем да научим доста неща. Тази статуя изобразява богинята на любовта, именно Афродита, която е нападната от козоногия бог Пан, символ на дивата природа. И необузданата страст. Интересно. Виж как се опитва Афродита да заплаши Бога с чехъл в ръка, което е малко иронично и хумористично от друга страна. Статуята на император Августус. Това е император Адриан. Тази статуя е Фаустина, която е била жена на император Маркус Аурелиус. Faustina the Younger was the wife of the Emperor Marcus Aurelius. Faustina the Younger was the wife of the Faustina. Found in Athens. Тази статуя също намерена в Атия, както и тази. Портрет head of the Emperor Lucius Verus. Портретът на Луциус Верус. Сега търся скулптурата на Марк Аврелий, но не можах да я намеря въобще. Намерих скулптурата на жена му. Тук е Тибериус. Тук е много, това не се знае кой е. Не, Калигула. Тук е Клаудиус. Тук е Тибериус. А това тук Клаудиус. Това е тялото на Клаудиус. И къде е главата? Сега да видим дали ще мога да намеря Марк Аврелий. Няма не мога да намеря Марк Аврелий, обаче тук има още статуи. Дали не е тук? Така като гледам, има доста кадрови статуи с кадрови брада. То Маркус Аврелиус трябва да е по същия начин, с кадрова брада и кадрова коса. Ето, поисках разрешение да вляза в тази стая и намерих скулптурата на Маркус Аврелиус. Ето. Има и други, набързо така да снимам. Това е любимият ми стойки. Останах много впечатлен от музея. Има доста неща, които могат да се видят. Особено когато поисках да видя скулптурата на Марк Аврелий. Обаче тази скулптура беше в една стая, където беше забранено влизането, но аз попитах жената
И тя се съгласи да ме пусне вътре за 2 минути. И се чувствам супер благословен, че имах възможността да посетя този страхотен музей тук. Да се слея с историята и да видя с какво са допринесли предците ни в този свят. Марк Аврелий е бил много добър, много важен владетел. Той е оставил доста ценни неща в този живот, които още се ценят. Той е писал записки, които се казват към себе си. Препоръчвам на хора, които се интересуват от философия и търсят дълбок смисъл в живота, да прочитат тези записки на Марк Аврелий и ще разберат какъв владетел, какъв човек е бил той. И преди 2000 години още важат тези идеи, тези мисли, тези прозрения, които е осъзнал той. Преди да се забравя мисълта, искам да добавя и че разбрах защо повечето хора, включително и българите, бягат в Гърция, за да почиват тук през лятото, през зимата и така нататък като цяло. Гърците са много така топъл народ, много добре знаят как да се отнасят с много добре знаят как да се отнасят с хората, така че разбрах защо повечето хора бягат тук. Ние, въпреки че имаме доста хубави места за ваканция, имаме планини, имаме море, плаж и така нататък, но обслужването в нашата любима държава е на дъното. Така че има доста неща, които можем да научим ние от гърците. Айде! Приключвам за днес разходката. От 3 часа съм тук и се потопих наистина в дълбочина. Сега вече се прибирам, малко съм хремав, за да се почина.